И здравейте хора, аз съм Едисън на V3, днес ще играем The Forest и почвам поредица на самата игра The Forest. Надявам се този клип да ви хареса. Аз ще направя, аз сега снимам клип на моя survival, който съм направил, защото не ми се получи от начало. И ми ето какво съм направил. Тук мога да снимам боровинки. Така чудесно. Антички. Виж, имам много неща. Днеска мисля да ходим в някоя пещера. Ето вижте, аз съм си направил нещо като песетка. Може да се каже. И тук имам една къща на дърво и друга къща на дърво, която си оправим още. И си направим броня. И това е всичко, което имам да ви кажа. И забравих още нещо да ви кажа. Моля ви, напишете ми в коментарите къде мога да намеря катаната, къде мога да я намеря. И ако ми кажете, ще бъде много добре. Тук нямаше ли някаква пещера? И този човек много бързо се уморява. Да. Да ходим. Никоя пещера. Няма да бъде много дълъг клипа. Няколко минути ще бъде, но не знам колко точно. Имам две въжета. Тъпото е, че ми свършиха нещата за пиене. Малко се отдалечавам от дома си, ама нищо тук. Ще се справя. Ау, тук е много зле на ръни. Добре. Да, сетих се сега. Да тръгваме. Аз не знам, ще съм се сложил това нещо. Не. Много ми лаги ми е. Защо точно сега не лаги? Защо бе? Чакайте малко. Как се удари? Поправи се. Лагенето ми се направи.
Готови сме. Не още. Вече сме. И да, готово. Дайте идея на къде да отидем. Аз много съм за... Не трябваше да го казвам. Готово е. Пица. Дай ми трябва ми перата, това бе. Трябва ми перата ти, бе. Тук какво трябваше? Какво да се правя? Кой иска да направя? Ай, нещо. Никой да се прави. Аре, тук имаше някаква пещера. Не се спомням къде беше точно. Да се върнем към дома ми. Че не стана както се мисля. Чакайте да го пина малко. Пещериньо! Гален гущер, ела ми тука. А така е. Нати го вей. Пещериньо. А така. Взех ти от армора. Ей, зайче, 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 зайче. Как го пих това зайче, бе? Вече мога да взимам от кошата на зайчето. Някой. Браво, браво на мен. Кущери, кущери, кущери. И как го спуса. Кущери, кущери, кущери. Рабе. Цял ден ще гоним само един кущер. Това не е възможно, бе. Един човек да гони гущер. Добре, бе. Окей. Така, бе, хванахте, бе. Де, бе, хванахте, Рава. Не мога точно да се спомня къде имаше пещера. За да се потепа малко с канибалите. Моите другари. Не. Тук няма нищо. Чайте ма. Така, завърнат се.
Параман. Аз съм като вървове. Без съм късно две. No. Аре бе, много си бавен бе, човек. Вървиш като на стара бабичка. Нещо. Пак ми зацепи бе. Щерин. Съм малко мисля да спирам къпъчетото нещо стана. Чакайте да се го сепна. Оправи ми се бе. Ето, няма да го спирам. Що ми се оправи, значи няма да го спирам. Така. Щериньо. Щерени. Ей бе, тъполенче. Щериньо. Тук някъде имаше пещера. Не е тук. Гущер. Не съм мислили, че не съм те видял, господин Чо. Обичам да се похапвам на гущери за закуска. Убихте бе! Ей, сега ще ти взема бронята. Пропълнен съм с гущери. Кой се прави такъв живот? Вижте каква ми е краката бе! Мисля това да бъде всичко това. Надявам се да ви е харесал, коментирайте и се абонирайте. И лекнете клипа и довиждане.